Ден, приятелчета! За нас наистина вече е крайно невъзможно, че нямаме почивка. В момента сме в почивни дни, но както виждате, пак работният ден е пълен с автомобили. Тук хората чакат едва един много добър клиент. Това е много интересно Ауди. Бяхме изгорели почти двете кружки D3S, но ги подменихме с LED заместител на ксенона, без грешки. И наистина става невероятна светлина. Това са къси дълги в едно. Са дългите, прави си хубава черта, на дълги си прави, който си трябва, наистина свети много. И съвсем скоро очаквайте нови подобрения, които наистина ще бъде нещо много интересно от Let Ivanoff Auto. И зимният сезон ще бъде просто невероятно. Доволни ли сте, бе, колега? Изключително. Идвайте само при Иванов Лектушки. Let Ivanoff Auto, да. Благодаря. И ето минава един работен ден при нас. Ето тук едно Ауди чака, когато му дойде деня и времето. Ето при нас. Хората идват от доста далечко, специално за нас. Благодаря ви много. Хубав и спокоен ден ви желая.